пешеходен светофар в Хасково е редовна жертва на шофьорите по празниците. За трети път автомобил отнася съоръжението. С какво светофарът на Централен булевард привлича толкова автомобилите? Ще ни каже сега Димитър Иванов. Митко, здравей! Здравейте от Хасково, от булевард България. Мястото, където само преди година можеше да се види един голям светещ светофар във формата на арка. Той обаче вече трети път бива събарен. Ето от тук започва последния удар преди два дни в тази голяма топола, а само на няколко метра беше и самото съоръжение, което вече го няма. Предстои тепърва то да бъде подменено, за да може и да работи, защото вече трети ден светофарът тук за пешеходците не работи. Току-що пристигна екип, който вероятно ще направи оглед, за да бъде подменена тази светофарна уредба. Началникът на пътна полиция в Хасково Димо Чубанов ще ни каже за последния инцидент преди два дни, всъщност какво се е случило. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите. Ами в 00:30 млад водач поради несъобразена скорост допуска въпросното пътно-транспортно произшествие. Сама е била в автомобила водача, така че може да се радваме само, че няма сериозни травми. И мисълта ми е, че в тези зимни дни трябва всички водачи да се съобразяват с условията на пътя. Нека кажем, че става въпрос за 18-годишно момиче, което има книжка от колко време? Ами от май месец тази година. Половин година. Половин година горе-долу. Така че предполагам, че заради липсата на опит е допуснато въпросното пътно-транспортно произшествие. Всъщност, установено ли е наличие на алкохол, на наркотици, причина, която можем да търсим такава, или става въпрос просто вероятно за разсейване или някакво подхлъзване на асфалта? Ами предполагам, че заради подхлъзване на асфалта няма установени употреба на алкохол и наркотици от водача, така че всичко е въпрос на съответно на пътните условия и рефлексите и съответно уменията на самия водач. Там ли търсим причините за тези много происшествия, специално на това място с този светофар? Той се оказва някакси магнит за автомобили. Само за една година три пъти вече е събарен. При един от случаите, нека кажем, имаше и алкохол, но в другите няма. Тоест, можем ли да търсим причината и в, да речем, това място? Тук малко преди светофара има и едно завойче, което може би разсейва по някакъв начин шофьорите, или просто трябва да бъдем внимателни? Просто водачите трябва на 100% да внимават при управление на автомобила. Да, завойчето е съвсем леко, но след това е прав участък и всичко зависи от уменията и скоростта на водача. Основно скоростта е причината за настъпване на тежки пътни транспорти. Какви са санкциите всъщност за този вид происшествие, специално в този случай, сега при това 18-годишно момиче, каква е глобата? В този случай наказанието е по закона за движение по пътищата, член 179, алинея 2, с размер на 200 лева. Какво се случва по празниците? Това е един от инцидентите, обаче те много ли са? За щастие тази година, благодарение на усилията на областна дирекция на МВР Хасково, изварихме всички налични екипи. Бяха извършени засилени проверки за употреба на алкохол, наркотици. Не бяха допуснати тежки пътно-транспортни происшествия. За почивните дни има само две тежки происшествия с двама ранени, без сериозни наранявания. А отделно имаме констатирани над 2000 нарушения само за тези почивни дни, като от тях 7 боя алкохол, 2 боя наркотични вещества са установени в двама водачи, така че благодарение на нашите усилия не допуснахме настъпването на тежки пътно-транспортни произшествия. Благодаря ви, дано да нямаме много нарушения и пострадали в следващите няколко празнични дни. А колкото до светофара тук, трябва да кажем, че при един от случаите, в който той беше съборен, виновният шофьор е заплатил стойността му на общината. Сега те първо предстои да бъде изяснено колко ще струва новата подмяна, за да се търси тази сума от виновния водач. Обикновено това се случва през застраховката, а самия застраховател след това иска тези пари от виновния. Митко, за това включване Димитър Иванов от